Здравейте хора от YouTube. Аз съм Uername 987 и сега сме в сървъра PvP България. И това е някакъв спаун са направили. Добре дошли. Върви само напред. Добре дошли. Върви само напред. О! Добре, значи тук ставаме. Ето, това ми е бронята. Хитовете. Имате кикстарт. Представлява една такава цяла броня началната защита 2. И един Iron Match енчанът на острота 2. Не знам какво да правим. Сега не събим на 700. Ще ме убият. Както винаги аз тук нямам приятели. Така че... Не, само че други сървъри ще снимаме. И... какво друго да кажем? Сървъра на Нояк. IP-то ще го има в описанието. И ще снимаме още в други сървъри, в The Galaxy, в... ще ги видя ако се другите. И... чао!